Казвам се Георги Каприев. Първата ми работа да покана служащите господин Ганков да взема места отпред. Не. Ами разбира се. За 4 часа лици, какво е страшно? Аз се писах модератор, за да взема думата първи. Искам да кажа няколко думи от мен си. За двете. Има едно нещо, което не е чисто пловдивски специалитет, но в Пловдив то сякаш е рецидивирано. И това е много хубаво нещо. Мога да изреда поне 4 книги от пловдивски автори, които хващат по особен начин, постояват книгите си. Изходните им точки са особени и страшно резултатни. Това беше книгата на Иван Русков по време първа за Поибренския кръст. Значи взимаш там един кръст, една конфекция, един предмет, тръгваш от него и завърташ цялата възрожденска култура. Чудеса някакви вътре. Въобще аз, когато говоря за книги на филолози, много се притеснявам. Чувствам се като така изследователски пигмей, защото, защото филолози много знаят. Много знаят. Това е нечовешка ерудиция и аз непрекъснато се потисвам, като чета тези книги. Последна по време от този сорт е книгата на Мария Шнитер и Адам Селигман "Обети и клетви". Обети и клетви. Нещо съвсем такова странично. И братче там, ако знаете какво извира. По време тези двете, те са от същия сорт. Логически се нареждат между тях. Жужията взима езерото. В литературата и прави нещо чудовищно. Тя написва 200 страници за епоха, в която езерото не е предмет на литературата и на поезията. Представете, 200 страници да обясниш как нещо го няма. Да, няма го има. Оказва се, че го има и още как. Разбира се, своите много особени конотации, които и дават възможност да ги вкара в контраст с епохата, за която говори. Епохата е романтизъм. Както го няма езерото, така извън се появява езерната жена, която е едновременно надарена с извънредни способности и за добро, и за зло, и въобще някаква шантова работа, докато античността и средновековието обръщат повече внимание на течащата вода. Реката, морето. Много е хубаво, че не се сетила за една фигура, опит за обясняване на Троицата при Григорий Богослов. Защото има много силна рецепция после в Запада. Това е, разбира се, като всяка подобна аналогия е неправилна, но извор, река и езеро. Добре, че не сетила. За това ще остана 300 страници. И за това се сетила. Така. И за мен изключително така интересна, важна част беше това, което се нарича или бива наричано предромантизъм. Изключително важно е, за да разберем къде на къде тези неща, които романтизма ще разгърне, падат. Не падат от луната. Става дума за една опозиция на радикалната част от просвещенците. Значи просвещението фаворизира разума. Той не го фаворизира, той го монополизира. Той не само го монополизира, но го представи като единствената, така да се каже, характеристика и способност на човека. Тя работа тръгва много далеч. Тя тръгва още от Декарт, който ще ви говори, че има два вида предмети: res cogitans, res extensa. Мислещите предмети и протяжните предмети. Всичко, което не е човек, е протяжен предмет, то е другото на човека. Какво прави романтизма? Романтизма може да започва да го прави. Те казват, вижте какво, разума, разбира се, е много сериозна работа, ама има и едни други сериозни работи по човека. Има емоции, има страст, има памет, има полиня, има вяра. Неща, които определят човека в много висока степен, не просто и само разума. И за да стане езерото такъв сериозен предмет, да влезе в поезията, в литературата, както тук прекрасно е показано, трябва да се не просто изведе една човешка субективност, субективността на човека, но да се делегира субектност и на това, което наричаме
това делегиране на субектност отвежда вече вниманието към езерото в цялата сложност на значенията, които се натрупват там. Всичко това е много прекрасно описано тук. Аз само минавам бягаща по вълните на езерото. Прочетете книгата. С така натоварена субектност езерото, разбира, ще бъде това, в което се оглеждаме, онова, което ни шепти, онова, в което сме меланхолични, онова, което е паметта, по нашата страх, нашите страхове, които изтичат и проистичат от там. И не случайно, тук е да правим много пространен анализ, на Гьотелото Алтензей по езерото. 1775 година. Така. Не, добре го е преведено. Добре го е преведено. Алтензей е хубаво. Макар, че по-създател, не знам, там баш движение няма. Хубаво е, че не си отдава специално внимание на думата зее, на немската дума. Това е много хубаво, защото ще да видим още 30 страници. Ами имаше ги, обаче ги махна. Така. Защото дер зее, разбира се, е езеро, но ти зее е море и там става страшно. И за да не съм многословен, само да кажа, че изключително чаровен анализ, страхотно, с голям ентусиазъм четах това за Пенчо Славейков. Спи езерото на Пенчо Славейков е първото езерно стихотворение. Не че аз ги знам тия работи, аз ги прочетах в книгата. И тази особена рецепция от чешката поезия, която той взима, там почти буквални заемки, включително поради лош превод от него на определена дума, но това е изключително чаровно не защото тя казва, ето той го е взел тук отиде и го е преработил, а тъкмо за тази интеркултурност, интерконтекстуалност и така нататък на европейската литература и разбира се това, което направим с славянската литература, полски и особено чешка. Това е потресаващо. Аз от български автор такова нещо не съм сега срещал. Така че тази книга е препоръчителна за четене, точно както и другата. Същия номер. Пасторала. Пасторала, вече. Там трета глуха. Разбира се, пасторала си има място в античността. Средновековието не толкова. Какво е пасторала? Ми отиваме на Теферич, някъде извън полиса или извън града, ядем, пием, веселим се, правим се на нормални, правим се на Диониси, правим се на каквото си искам, на нимфи и гномове. Така, добре, после изчезва. После изчезва, нормално е при средновековието да изчезва. После се появява в Ренесанса по един пак малък такъв начин, пак природата, пак извън. Хубаво, ама идва бял епоха, идва, Божето какво описание му огромно, на индустрията, развитието, особено техническата революция, новите въведения, съкращаването на дистанциите, там са телефона, там е автомобила, там е каквото да е въркъл. Големите кораби, самолетите се появяват, нещо страшно и изчезва тази опозиция град-природа, така да кажем, най-общо. И пасторала изкача по един много особен начин вътре. Тя също изисква особен тип субектност. Бял епох произвежда един особен тип субектност. Какъв е този особен тип субектност? Много е сложно в тази епоха, от тази епоха нагоре, там, да го датираме с 1870 за по-лесно, край на френско-немската война, да отговориш на въпроса кой съм аз. Не е обикновен въпрос, кой съм аз. И лесният път има два пъти, лесния и трудния. Лесният път е да се идентифицирам групово. С етнос, с раса, с класа, с маса, не да знам, с нещо такова. И да кажа, аз съм един от те и така, съм много готин, съм аз. Другия трудният път е да кажа, аз съм си аз. Аз. От мен да идват всички от тези индикатори за моята идентичност и това, което Диана прекрасно прави, показва как това вече не са точно природи, това са всъщност вече квартали на Париж. След Осман или Хаусман, както искате да го произнесете на архитекта, едно избягване в тези квартали, които разбира се са места на удоволствието и в най-общия смисъл на думата. Там са и най-разгулните кръчми и бардаци. Но заедно с това, много беше сладко това, че в еди кой си кабаре имало специално отделение за
точно за художници, писатели и такива. Значи те там си правят един техен свят, в който казват какво. Те казват, абе ние сме сиромаси, нас никой неща да не знае, в общия смисъл на думата, но в частния смисъл на думата, ние налагаме себе си тук, ние правим своя ред. Пасторала е ред, социологическа власт. Типове власт, които използват пасторалното, както те си знаят, разбира се, всичките му. Така, сега сещам за Тулус, Утрек и други подобни опити за безобразие, но това е особения ред присъствие на артистичното, на интелектуалното в неговата сила, в полето на неговата власт. Едно нещо, което винаги го е имало в европейската култура, но е реализирано по специфичен начин във времето на Бел епох и там има страшни работи. Диана просто знае. Тук въобще не става дума само за литература, тук става дума за всичко. За изобразителни изкуства става дума. Разбира се, става дума за танц. Става много дълго дума. Покрай Дягилев, Нежински и така нататък. Всичко това, което си играе с пасторал, естествено. Така че една книга, която разказва Бел епох по един много хубав начин. Това е хубавата епоха, това е един хубав разказ. Така, още една книга за четене, идват празници и какво правите. Аз съм тук с приказките и давам думата на госпожа Цанкова от представител на издателството. След това впечатляващо въведение, не знам точно как да продължа, не искам да приветствам всички ви тук. От името на издателството, благодаря ви, че отделихте от времето си да сте с нас тук. И ни предстои един наистина интересен разговор за две впечатляващи монографии и за богатата и културна литературна история на Европа. Искам да ви кажа, че освен, че ще имаме удоволствието да чуем двете наши авторки, ще имаме възможността да чуем впечатленията на други видни познавачи на тази интересна и финна материя. Искам специално да благодаря пак от името на издателството, на професор Нейчев, на професор Мария Шните и разбира се на модератора, професор Каприев. Очаквам тази дискусия наистина да се получи много интересна и давам думата на професор. Благодаря ви много. Ами, що да започнем? Ще почнем от дамата. Госпожа професор Мария Шните. Ами, да започнем от дамата, само това, ако може да мога да ви виждам. Сега, разбира се, първо да кажа очевидното и то е, че аз не съм специалист по Бел епох. Мисля, че няма някой, който да ме подозира в подобни компетентности, така че аз съм тук в ролята на един фланьор, който просто така си върви и, както казваше един български класик, се подсвирква с уста. То и аз така започнах на нали? времето и съм нямаш. Тръгваш, гледаш така, фланираш си насам нататък и изведнъж се оказва, че си затънал баяна дълбоко. Веднага ще кажа, че този текст ми беше познат в един доста по-ранен негов вариант, преди, няма да казвам колко много години. Така че сега ми беше и необходимо, и приятно, и полезно да си го припомня. И видях много различен текст сега. И ще ви кажа защо. Разбира се, всичко, което тук професор Каприев каза, си е така, но на мен този текст в момента ми прозвуча изненадващо съвременно и актуално. Сякаш той по някакъв начин отразява и това, което на нас днес ни се случва. Това е сякаш тревожното очакване за нещо, което предстои да разпадне нашия свят и неистовото желание да се хванем за нещо в миналото, за нещо красиво, за нещо съвършено, за нещо изискано, нещо, което може би някога го е имало и нещо, което все по-малко ще го има в бъдеще. Сега, само тук да съм точна, творците от Бел епох, казва Диана, са транспонирали пасторалното по оригинални начини, обживели са
своя локус амоенус, безпокойно, меланхолично, иронично, екстатично, хладно дистанцирано, естетски носталгично, като интелектуална игра с традицията. Това изречение би трябвало да ви подскаже как е написана тази книга. На мен тя ми звучи като едно време, когато Диана беше във втори курс, се случи да им преподавам Патриарх Евтимий. Та значи ти пишеш като Патриарх Евтимий. Той така ги наслагва едни плетение словес. Да, и твоето едно такова плетение словес се е получило, защото той сякаш и ти съответно добавяш нови и нови качества към описваното явление и при това използваш едни такива много финни, много точни и много детайлни подходи, които ни оставят с усещането, че сме били сякаш там. Аз през цялото време имах чувството, че сякаш съм отишла в Париж в Бел Епок, сякаш ние вървим по тия улици, чуваме музиката, знаем, че ако влезем в този бар, ще срещнем този или в съседния, може би ще видим еди кого си. Знаем каква музика ще чуем, знаем кой отива там сутрин, кой отива там след обед. Описанието е толкова плътно, тук антрополозите да не си мислят, че само те знаят какво е плътно описание. Описанието е до такава степен плътно и до такава степен влизащо в детайли, че наистина човек има чувство, че е там. И разбира се, усеща цялата книга като едно обяснение в любов към Париж. Точно така, както примерно Уди Алън в неговия парижки текст, щях да кажа, филм. Добре. В същото време текстът е много умело балансира между собствения анализ и подкрепящите този анализ факти. Ако погледнем книгата внимателно, тя може да се чете и само от към бележките под линия, които на моменти ми се струват написани по един начин, който подсказва, че Диана много години е преподавала на студенти или най-малкото подозира и с пълно основание своите читатели в това, че няма как да знаят колкото нея за тия изследваните неща. И затова всяко изречение, което тя казва, веднага го подкрепя с прилежно, прецизно изчувъркани данни, подробности, обяснения на термини, връзки между думи, техните произхода на тези думи, кореновите им значения и така нататък. Тоест, подсказва и допълнителни дълбочини, допълнителни пластове, които ако ги разпластим, бихме отишли още по-далеч. Така че книгата наистина предполагаме, ето празници идват, дето казваме, има нужда човек да си запълни празниците и с нещо подобно, не само с шумотевицата и многото хора. Но това е книга, която те оставя с тревожното чувство за нещо безвъзвратно отминаващо. С усещането, че ние сме се опитали да сграбчим сякаш последния миг от нещо, което си отива. И лично аз наистина имах усещането, че това е и времето, в което ние самите сме. Което пък някак си за пореден път ни показва, че понякога литературата и особено литературоведите са в състояние да предусещат идващото време. Сега тук, разбира се, няма да стигам до, аз съм си го записала, еклогата като квантова суперпозиция,
нали? Защото и такива неща има в книгата. Тук бъдете готови да се занимавате и с квантова физика, и с времепространствени отношения, и с теории на относителността, и с всякакви такива подобни неща. Но на мен лично си ми хареса много идеята за различните орли на Прометей и това, че всеки от нас си има по един такъв. Това просто си е моето лично откритие и много ми хареса. Спирам сега, защото може да се говори много, но първо трябва да прочетем книгата. След това трябва да си разчувъркаме. Разбира се, когато я четете, е най-добре да слушате съответната музика. Аз точно така направих, пуснах си музиката, изчетох си я с голямо удоволствие и ви пожелавам да преживеете това удоволствие и също така. Защото, повярвайте, тази книга, която има безспорно много сериозна научна стойност, в същото време се чете, може да се чете и като роман. Може да се чете като художествено произведение със същото удоволствие и аз ви пожелавам наистина да преживеете това удоволствие също. И благодаря. Само нещо, което е подсетил, исках да го кажа и задах, разбира се, за тези бележки почета и в двете книги. Тъй като взимаш един феномен, който е наистина уж периферен, виждаме, че не е в двата случая, но така изглежда. Изведнъж в предния план започват да излизат имена на хора, творци, действащи в тази култура, които от общия план разказ за история на културата обикновено са в групата и други. В най-добрия случай. И тук те пък изведнъж започват да играят главна роля и разбира се, че в двата случая бележките много ми трябват, защото аз поне 70% от тези хора ги чета за първи път имената. И искам да знам за кого става дума. Така че това е много полезно. Вместо да питам чичко в Google, ми е свършена работа, бележка по-черта. Това е друг прочет, това не е алтернативен прочет на историята на културата в двата случая, а това е точно това, което ние пък сега историците на философията правим или се опитваме да правим, да мислим не през линейен прогрес, културните процеси, а през ризомата, през коренни системи. И тук, понеже те са хванали едни коренчета, които са така малко на пръв поглед странични, изведнъж, цялата история на културата се пише по друг начин, други хора стават важни. А те са си били важни, тези хора. Те не са важни, защото те са ги извадили напред. Те са били, но ние гледайки там през добре подредените ни, както обичате вие да кажете, канони, тези имена изчезват и спадат, няма кой да ги знае, а има защо. И веднага дам думата на Никита. Благодаря. Аз ще се позволя да стана, защото за такива книги трябва да се говори. Уважение. За картиста не може да се говори седно. Здравейте, гости. Аз ще започна може би, с един травматичен за мен спомен. В продължение на години разговори с Жоржета бяха свързани само с около езерото са от тях. Започваш разговор за нещо, обаче сега се го насочва към езерото. И тя като че ли действително беше обсебена от този митополитичен образ и както е действал в културната среда. Но всичко това се е струвало. След години упорита работа се роди този забележителен текст. И понеже е сериозно научно изследване, за него трябва според мен да се говори сериозно и научно. Така че не бих си позволил така свободно да импровизирам. Ето защо накратко ще прочета моите впечатления от прочета. И така, още в началото искам да кажа, че монографията на професор Жоржета Чолакова е безспорно оригинално литературно изследване, което е уникално както по своята тема, така и с научния си подход. Още в встъплението прави впечатление, че авторката заявява нещо, което може да позвучи като ерес в науката. А именно,
Тя открито заявява принципното си убеждение в несъстоятелността, цитирам, на определена методологическа система. Това действително може да звучи малко странно, защото ние сме свикнали все пак някаква предварителна система да има, вкаране в методология. Справедливостта на отказа от определена методологическа предпоставеност уличава в понятието предромантизъм. Жоржета смята, че за неоснователна телеологизиращият модел, който се ръководи от презумпцията, че литературната история е верига последователно реализуващи се художествени течения и епохи. Тоест да се полага механично явлението предромантизъм интерпозиционно между класицизма и романтизма. Професор Чолаков убедително доказва тезата си, че от гледна точка на поетологичната концепция за пейзажа и по-конкретно на езерото, е възможно едновременното съжителство на просвещение, класицизъм, предромантизъм, което пък предполага динамично прегрупиране в разнообразни констелации. Следователно, предромантизмът не е явление непременно предхождащо романтизма, а като художествена идеология и поетика продължава да се развива, например, след появата на Карл Хинехмах. Изследването е респектиращо и в друго отношение. Огромният половен текст обследва 2500 годишен период, културен период, от античността до 19 век, в който се проследява генезисът, еволюцията, концептуализацията на езерото като литературен топос, което, между другото, аз не знам, но мисля, че не е било обект на изследване не само в българската, но може да се каже и в световната наука. Изборът на изследователският обект е мотивиран от желанието да се установи как една ново създадена от романтизма образна структура, каквато е езерото, имплицира същностни за художественото познание инвенции. С впечатляваща ерудиция и пунктуалност Жоржета Чолакова проследява образа на езерото в цялата антична литература и стига до важния извод, че в старогръцкият, както и между другото и в латинския език, отсъства понятието за пейзаж, както и липсва диференцирано отношение към природата. Това според авторката се дължи на отсъствието на осъзната и оценностена субективност, тъй като природата се превръща в пейзаж само тогава, когато стане проблем на субекта и той е проектира в собствената си ценностна система и философия. Фактът, че езерото отсъства от буколическата поезия на Теокрит и Вергилий е доказателство, че гръко-римската античност не го мисли като удоволствен топос, като локус амоенус. Напротив, и колкото езерото се среща в литературата на античността, то винаги е сцена на насилие, например метаморфозите на Овидий, или транзитивна зона на ексхотологично пътуване, което за разлика от другите подобни литературни събития в античността няма щастлив финал. Въобще това е инфернално място, локус холибус, вещаещо екзистенциална заплаха, хтонично пространство, вход към света на мъртвите. Тази визия за езерото ще се окаже доминираща от античността чак до 18 век, където езерата са обитавани от чудовища, нимфи, техни гени сплочи. Но следва да се отбележи, че в античността се наблюдава и противоположен процес. За първи път, например, в Мириловото езеро при Херодот. Езерото се описва като произведение на изкуството, като екфразис, т.е. превръща се в естетически обект. Запомнящия се извод от тази част на изследването е, че очертаната еволюция на езерото от епохата на архаиката до началото на средновековието
убедително следва посоката от ужасно място към удоволствено място. Следващата обемна част от монографията е свързана с наблюдението, че за разлика от античността, в библейският старозаветен текст се среща свидетелства за позитивна конотация на езерото, като символен медиатор на Божието милосърдие. Въпреки че и тук езерото естествено демонстрира своята дълбока антиномична природа. Например, поради лексикалната си полисемантичност, думата, с която се означава езерото като природен воден топос, служи и за означаване на инферналното пространство като яма, ров, гроб, така нататък. Но в Новия Завет се засилва процесът на еманципиране на езерният образ от другите водни хипостази и той е вече в състояние да се транспонира в сферата на сакралната символика, например Генесаретското езеро, като е известно. Единствено в апокалиптичното видение на Йоан езерото се освобождава от принадлежността му към реалния свят, за да се превърне в отвъдност, в инфернален топос на вечни мъки, каквото е, примерно, огненото езеро. Този извод, подчертава авторката, е от изключително значение за проучването, защото от една страна осветява генезиса на един образ, който ще се окаже определящ за романтичната образност, а от друга прави разбираеми причините за отсъствието на езерото в доромантичната пейзажна поетика. В средновековната литература се забелязва контаминацията на християнската образна матрица с антични реминисценции, при което още през 11, особено през 12 век, проблясват непознати до този момент нагласи, които манифестират зараждането на естетическото чувство за природата. Пример от средновековните текстове, например това е епосът на Белов, е първият случай, в който езерото участва в изграждането на една визуална метафора, илюстрираща смисловото взаимодействие между събитие и природа, а в Артуровия цикъл езерото е важен акватичен топос, свързан с митичния образ на езерната дама, пазителката на меча Ескалибур, който по-късно става основен мотив на западноевропейския, в частност на чешкия романтизъм. Картината принципно се изменя през епохата на Ренесанса, където антропоцентричният модел позволява взаимодействието на субекта и обекта, фундаменталното изискване за съществуването изобщо на пейзаж. Професор Чолаков влиза в полемика с установената в науката гледна точка, че първоначално пейзажът се появява в ренесансовата живопис. Опирайки се на значителна литературна емпирия, изследователката убедително доказва тезата си, цитирам, че още преди появата на първите теоретични живописни ренесансови свидетелства, именно поезията е тази, която огласява ренесансовия светосвет към природата. Например, пулсите поля на Петрарка. Друга важна констатация е, че в пейзажната система езерото все още не е открило своето образно основание, а съществува само като един от пейзажните елементи. Присъствието на езерото в ренесансовата живопис е факултативно и по правило то е с негативна конотация. Огнено езеро, езеро от кръв и прочее. По-нататък изследването разкрива причините, поради които езерото, за разлика от морето, да речем, отсъства от Дионисовият полифонизъм на бароковото изкуство. На първо място, спокойната акватична атмосфера на езерото влиза в противоречие с стремежа към максимално динамизиране на формата и постигането на структура, която съчетава хетерогенни елементи или по думите на авторката, езерото проявява принцип на инкохерентност с бароковия динамизъм. Класическата концепция за пейзажа, която се основава на категориалните аспекти на античната красота, представлява одическа апология на природната красота, която също липсва участието на субекта като изразителна оценъчна позиция. Пейзажът е дескриптивно отражение на величествената красота, която липсва обаче човека. Що се отнася до
Поетологичните особености на пейзажа в предромантичната естетика проблемът се разглежда в широкия контекст на британския сциентизъм, под чието влияние езерото напуска света на ужасяващата отвъдност, пречиства се от демонични създания и есхатологични страдания, но също така и от божествената чудотворност на Генесарет, за да се превърне в око на природата, както казва Виктор Юго. Езерото вече е място на красиви миражи, на спомени, мечтания, на прелестни видения, т.е. на интимно, медитативно пространство. Най-сетне в творчеството на предромантиците Русо, Гьоте, езерото разкрива своя семантичен потенциал, който романтизмът ще разгърне с такъв неподозиран творчески мащаб. Според Жужета Чолакова, философският базис на романтичната идея за природата се поражда от хилозизмът, който е отказ от трансцендентната другост, от теистичната визия за света, от ортодоксалната християнска максима за предпоставеността на Бога-творец. Всичко съществуващо е живо и притежава собствена душа, затова светът се мисли не като божествено творение, а като самодостатъчна, саморегулираща се система. От тук е романтическата концепция за зависимостта на пейзажа от човешката душевност, ситуация, при която се творят вторични митове. Именно в процеса на своето конструиране като самостоятелен образ, езерото, място на контрасти, разкрива своя философско-естетически потенциал в романтизма. Това обяснява явлението романтична езеромания. Идеята за романтизма като естетическа революция, с която се ражда нова субективност, авторът увлекателно разкрива чрез един задълбочен анализ на поезията на Маха. Заключителните текстове на монографията, това е сънят на езерото, Черното езеро, чешки романтизъм, се явява естествен завършик на магнум опуса и обобщават резултатите от многопосочните усилия на предходните части. Потвърждава се тезата, че в периода на късния чешки романтизъм езереният образ се превръща в вътрешен пейзаж, в едно интимизирано пространство на трепети, плетени мечтания, сънища, т.е. в пейзаж на вътрешния човек. Убедително доказана фундаменталната закономерност и принципното начало на активното участие на езерния синтез и символ в поетическата образност се осъществява паралелно с раждането на романтизма. В тази текстова зона монографията достига кулминацията на своята убедителност и оригинален мисловен почерк. Несъмнено, изследването на професор Жужета Чолакова се дава един празничен текст, не само за научната общност, но и за всеки, който се интересува от теорията и историята на литературата. Накрая, но не на последно място, искам да обърна внимание на прекрасното полиграфско изпълнение на издателството Изток-Запад. Едно няма да е пресилено, може би да кажа, велико издателство. Издателство с мисия да популяризира българската и не само българската научна мисъл и продукция. И така, да пожелаем успешно битие на книгата и приятно четене. И тези, които, разбира се, не са придобили един екземпляр, да си закупят. Това е моят призив. Те няма да съжаляват. Благодаря. Една езерна история, която Жужета сигурно знае, от 12 век, началото на 40-те години. Бернар от Клерво трябва да посети един манастир и става така, че цял ден язди покрай Женевското езеро. Когато пристига в манастира и монастир го пита: "Отче, видяхте ли езерото?" Той казва: "Кое е езеро?" За да не изпадне подобна глупава позиция. Сега ще дам думата на търпещите и то най-напред на Жужета Чолакова. Колеги и приятели, нямам готов
готовност след тези толкова вълнуващи за нас авторите думи, които казаха нашите уважавани колеги. Не знам как да продължа, но най-напред ще започна. Да продължа, ще започна. Ще започна с благодарности, защото те са много искрени и дори думите не биха могли да изразят цялото това вълнение, което смея да кажа, че е наше общо, за това, че най-престижното издателство за хуманитаристика в България отпечата тези наши размисли по разни въпроси. Всъщност, наистина, с такава лекота мина целият този предиздателски период, наистина не очаквах, че издателство от такава висота би могъл да предостави такива усещания за авторите, за това, че са значими, за това, че са постигнали да завършат своите текстове по начин, който би могъл да бъде оценен. И за това моите най-сърдечни благодарности най-напред към издателството и дълбок респект, защото става въпроса за огромна продукция от изключително качествени в хуманитаристиката издания. И за това някакси дори и малко така с притеснение се вписвам, поне аз за себе си лично, сред цялата тази колосална човешка мисъл, която всъщност благодарение на издателство Изток-Запад става достъпно и до всички нас. Разбира се, моите колеги и приятели, Каприев, нинешните Николай Нейчев, ние сме си казвали и ще продължаваме, вярвам, да си казваме всичко това, което ни вълнува по един много естествен и много приятелски начин, така че в тяхно лице не само големите специалисти говорят, но и хората, които чувстваме много близки. А това е важно, особено когато става въпрос за това, че тая близост някак си се осъществява чрез написаното от теб. Това е особено значещо и вълнуващо. Ние с Диана, ще ми разрешиш ли да говоря в множествено число? И аз в множествено. Или в двойствено число, тия сега. Има неща, които някакси се оказаха важни пресечни зони, не точки, между нас, защото ние двете, както знаят нашите студенти, всъщност благодарност за всички, които са тук, всички наши студенти, които уважиха това събитие. Така че нашите студенти знаят, че ние преподаваме европейски литератури. И аз заради това винаги съм казвала, че ние славянските литератури ги изучаваме като европейски литератури. И понеже смея да си призная, вече май и 40 години прехвърлих като преподавател в този университет. Затова през всички тези години аз всъщност и като преподавател съм се опитвала да си подредя в съзнанието всички тези процеси, литературни процеси, които се случват и в славянските литератури. И в този смисъл Диана, която знаете преподава антична и западноевропейска литература, друга чудовищна за студентите дисциплина, по същия начин обхваща огромна територия и е много трудно, повярвайте, трудно е да намериш собствения си път. Защото иначе другия вариант е да се довериш на някой, който е писал преди теб за тези неща и съответно до там да стигнат твоят кураж и смелост. Ние се опитваме да правим нещо различно, с цялото си уважение към всичко, което е направено до този момент. И тук ще заговоря само за езерото, защото аз всъщност действително, както си така припомних, първата публикация за езерото беше през 2008 година в списание Литературна мисъл. Всъщност тази статия писах 2 години. Горе-долу може да си представите, значи няма 20-тина. И всъщност през този период бях и в Париж,
1 година и естествено вече бях потънала в езерните води, нямаше изплуване оттам. И проверих в Националната библиотека на Франция всичко, което би могло да има някакво отношение към тази тема, нямаше. И мога така с пълна увереност и отговорност да кажа, че действително това не е работено. И понеже беше казано, че вероятно, да, със сигурност, не само вероятно, не е работено. И всъщност аз си тръгнах така с цялата си, бих казала, и поетическа нагласа към езерния образ, разбира се, през поезията чета преди всичко езерото. И за мое голямо удивление просто се оказа, че трябва да отида много по-далеч от поезията, трябва да отида действително в самия корен и затова тръгнах от античност и Библия. Първото ми голямо изумление беше, че двете думи, които означават езеро, и на старогръцки, и на латински, всъщност имат две съвсем различни лексикални значения. Тук специалистите ще кажат и ще потвърдят, надявам се, че едната дума, която е лакос, нали, оттам на английски знаете лейк, в френския ляк и така нататък, едната дума лакос означава празно, дълбоко, безводно място. И затова се появява и в псалмите, например, в Библията, там, където изглъбените викам към Тебе, Господи, ето това е лакос. Това е комплекс de profundis. И от друга страна пък има и думата, която лимне е на старогръцки, на латински е стагнон, която означава пък застоялост, застояла вода. И в този смисъл го има както видимото неподвижно, повърхностно усещане за нещо непроходимо, нещо, което е граница на всичко. Така и от друга страна усещането за някаква дълбочина, която е невидима, която всъщност е не само екзистенциална, тя отива вече към съвсем други трансцендентни и бих казала онтологични измерения. Аз сега като почна да ви говоря за езерото, ще знам, защо ли си не е голямата тръпка. Искам обаче да кажа на Жорж Габриев, че това е 1/3 от текста. И понеже въобще издателството не ми е поставило никакви условия, аз дори не бях казала на господин Козарев в какъв обем ми е текста, но реших, че не е прилично. Че някакси това издателство на всичкото отгоре ще го натоваря да издава толкова много страници и всъщност се съкратих в голяма част. Ето още една книга. Така че действително има още много неща, които биха могли да се кажат и да се изразят. Още повече ние с Диана по другото, което правим заедно, някак си да се опитаме да осмисляме всичко, което се случва в литературата през езиците на другите изкуства. Защото всъщност това, което се случва в литературата, то е един език на културата. Един специфичен начин за изразяване на всичко това, което иначе го има в другите езици на културата, като изобразително изкуство, кино, танци и така нататък. Така че в този смисъл ние някакси се открихме с нея, допаднахме си и затова казах, че това не са пресечени точки, не са си просто зони. И слава Богу, че там имаме много плодотворни разкази и разговори. Искам да благодаря специално на Диана тук пред всички за това, че тя като специалист по античност, четейки всички тези мои наброски в някакъв начален вариант, ми беше изключително полезна с насоките, които ми даваше, с подсказките, които ми даваше. Макар че не беше работена точно тази тема, тя ме насочваше или просто разговорите ни насочваха към всичко това, което се оказа наистина продуктивно. Така че ви благодаря много. Надявам се, че някои от вас вече са имали в ръцете тази книга, а може би са и прочели. Така че за мен лично като автор е много важно да разбера какво се крие зад мълчанието. Тоест, знаете, човека пише, издава и оттам нататък потъва в една езерна тишина. И аз искам да дочуя гласовете.
от тази езерна тишина. Дали по някакъв начин има някакъв резонанс на читателите, това, което виждате дълги години ние се пише. Опитваме се да кажем. Така че за сега толкова. Имате някакви желания за разговор? Аз съм ваша. Дианка, айде, помогнете. Благодаря на всички, че сте тук. Много съм щастлива, че споделяме тази вечер с вас. Това са хора, които, освен че са ми скъпи колеги, много обичам и уважавам. И освен това съм учвам от годините, че може би са сред първите ми читатели на малките ми опити да работя. И понеже тук няма да говоря академично стихи, Жоржета Чолакова каза как потъва в една езерна вода, в едни езерни красоти и тишини. Аз къде съм потънала в едни поляни с едни овце и крави, едни пещи, пастирки, дето скачат и се правят на нимфи на хубавици. Значи на пръв поглед, да, така изглежда много периферно това заниманието с пасторала и аз дори вече не си спомням, защото са минали 20 години, човек не помни първите си тръпки. Когато започнах да се занимавам с това, тогава бях потънала много в античността и оттам тръгнаха нещата. Няма да разказвам историята на това цяло пътуване, то продължава да се пише, но едно от нещата, които родиха тази книга, бяха едни по-малки текстове, едни интуиции, че нещо има в Бела Поп много интересно, което още не бях напипала изцяло, малки артефакти, които ми говориха, че ще излезат други неща оттам. И в един момент се оказа, че повечето авторитетни изследвания, свързани с пасторала, в литературата най-вече, и може би точно защото е предимно в литературата, говорят за това, че той някак си заглъхва в модерната епоха, в новото време, общо взето от романтизма нататък, когато пасторала се променя, там при Лъцлърт и така нататък, нещата си отиват и ги няма. И понеже бях сигурна, че не е така, беше едно дълго пътуване и ще се върна към почти първото изречение на Мария Шнитър за фланьора. То започна точно така, като едно бавно, удоволствено разхождане из културата на Бел Епок, из Париж. И да, наистина в тази книга може да се провери в колко часа, примерно Ренуар, къде си е пил кафето, защото и това го бях избродирала. Аз не съм била в Париж, не съм била в Монмартър, но благодарение на... Пишеш, сякаш си била. Направих си карта. Обследвах си всички тези локуси, които са обживявали творците, как са се местили дори, включително от големите далечни предградия, с стесняването на времето, мястото, как се променя, как тези локуси от Аржантьой, Боживал отиват в Монмартър, оттам на коя уличка, защо и така. И всъщност за мен беше много интересно да видя именно модерните транспозиции на пасторала, защото да, само това казвам, когато Теокрит създава своите 30 поетически текста, той даже не ги нарича идили, и това става векове след него, да, той си има някаква Аркадия, тази Аркадия, която конструира, е модерна, тя е Аркадията на един модерен свят, на мегаполис Александрия, на интелектуалци и ерудити. И мен ми беше интересно да видя какво става в един модерен мегаполис, като Париж, а и не само, защото сходни големи като Лондон, Нью-Йорк и така нататък, те ще се развиват по подобен начин, как един модерен мегаполис всъщност обживява, конструира свои аркадии, произвежда удоволствени места и по какъв начин, още по-интересно, вече в това сложно и динамично време, за което колегите говориха, как високото и ниското, масовата култура, индустрията започват да работят с тези феномени, как ги употребяват, как ги продават. Включително това беше много поително пътуване в света на плакатите,
които рекламират удоволствени места, независимо дали са кабарета, как се работи с молен, как се работи с фоли и защо пък толкова много такива наименования има. Защо културната памет произвежда не съвсем невинно нови удоволствени пространства и нови ушким персонажи, да кажем лудите пастирки от Фоли Бержер, но пак ги произвежда на принципа, на който сме ги видяли в античността. Защото всичко е много условно. Аз дори съм си мислила и върху това, не знам дали сте си давали сметка, когато четете идеите на Теокрит, че за тия хора се говори колко хубаво свирят и пеят едновременно. Ама те свирят на духови инструменти. Те няма как и да пеят, и да свирят, и да знаят митология. Всичко е много направено, много е красиво, много е интересно. И за това, да, за това толкова години броди из едни поляни, където свирят едни литературни пастири и където говорят, разбира се, за този красив свят, който много тъжно се отива, малко като на Фелини Кораба пътува, нали, един свят, който бавно се оттегля с последния кораб, тъй да се каже. Един свят на красота, младост, любов, щастие и изкуство. Това, което е всъщност още Теокритовата Аркадия, което е Аркадията на всички по-нататъчни, не само литературни, а културни светове, които се създават във всички изкуства. И тук завършвам с изречението, което вече Жоржета Чолакова каза, и за мен беше много важно това сговаряне, защото винаги съм била убедена, че не можем да четем литературата като нещо самостоятелно, което няма своето социокултурно, философско, плътно битие, защото дори само да си представим как ние сега, съвременните хора, творим, ние творим докоснати от съвременната наука, от научната революция, ние общуваме с кино, с балет, с музика и така нататък. Тоест, ние не сме хора, затворени в някаква библиотека, да произвеждат само текстове. В този смисъл, винаги в писането съм се стремила да правя този плътен контекст, който естествено иска и бележки, разни обяснения. Освен това е много красиво, защото така, примерно, се влюбих в Ерик Сати и аз така, докато четях, слушах разни такива неща. Така че това е, което накратко исках да кажа за това дългогодишно пътуване из Бел епока. Благодаря. И аз не може нещо да кажа. Когато става дума, всички говориха всъщност за синкретизма между изкуство, между мисъл, между въобще културни феномени и епоха на романтизма. Аз няма да забравя, моят приятел Андреас Шпеер дойде тук в 1994 година за първи път в България, среща се с някакви хора, разговаряме цял ден и в един момент той се обърна към мен така на улицата и каза: вие имате нещо страхотно тук, вие имате Бел епок, синкретизма на българска култура, който синкретизъм сега, последните 2 десетилетия, започна да става характерен и за западната, централно-европейската и западноевропейската култура. Това на пръв поглед е много хубаво и не на първи, на втори и на трети, но почвам аз да си мисля, като ме видя, че може би тук има и нещо много драматично. Може би има някакъв опит за компресиране на всичко постигнато, за капсулиране, за изпращане в някакво бъдеще при страх. Неща, които да в по-близка перспектива, да не съм прав. Сега, казах го, защото ние тук сме събрани хора от различни специалности, дисциплини и така. Не се притеснявайте. Имате думата. Ако някой иска нещо да каже, разбира се, някой иска нещо да каже, да чете. Та, ако има някой, който е чел поне една от двете книги и иска да каже нещо, да го каже сега. Може да аз нещо? Разбира се. Аз познавам на Диана Николова труда и искам да кажа, че за мен беше... аз съм го чела
как да кажа, супоемие, може би това е точната дума. Защото това, което всички казаха за бележките по линия и за основния текст, те са като два отделни сюжета. Сякаш това, което върви отгоре е едно, а това отдолу е друго, и това отдолу е за такива досадни читатели като мен, нали, които искат да провери всяка запитайка, нали, да се направи справка. Тоест това е изключително полезно за тези бележки. Те са малко като енциклопедия. И не само това. Точно заради тяхната подробност, те дават на такива хора като мен пък идеите къде да ходят, какво да търсят, какво да правят. Така че те са в голяма степен вдъхновяващи. Макар че като се сложат под линия, изглежда, че са маловажни, ма той Война и мир така беше, ако не ме лъжи паметта. Да, с бележки под линия. Другото, което искам да кажа за нейния текст, и което мен пък особено ме впечатлява, е, освен че това е една по-периферна тема, това е една тема, която в България сякаш никого не вълнува. Тоест тя е първият такъв човек, който работи по нея, и после като говоря с колеги, те казват, че това пък е много важно да се работи по тази тема в България, понеже някак тук пасторалът го няма. Тук съвсем е умрял и интересът към него. Затова мисля, че е много важна и за конкретно за България точно тази книга, защото тя показва много неща. И не на последно място, аз понеже имам слабости към двете авторки и към техните писания, нали, да си призная чисто сърдечно. Още повече пък на мен ми харесва именно тази връзка, която правят с другите изкуства. Точно защото пък то пък бел епок как да ни я направи, защото там е било на едно място се събирали писатели, художници, музиканти, нали, и е вряла и кипяла една енергия, която Диана разкошно предава в книгата. И за тия, които не знаят, обясняват, за тия, които са чели, припомнят. Така че точно тази връзка между изкуствата, която ми се струва много нужна, защото някой път имаме, тя е някаква инерция. Като говорим за литературата, все едно тя с някакъв вакуум нещо там се е самопородила и няма връзка с другите дейности, то не е така. Така че аз лично много харесвам на Диана книгата, на Жоржета, че първо ще я чета, но на Диана искрено я препоръчвам на хората, които обичат да четат различни неща. Не типично научни съчинения, а научни и освен това приятни. Други изказвания? Може би да кажа няколко думи за езерото, защото аз съм чел, не знам колко се чели тук. Поне в този вариант, който е като книга. Аз имам един въпрос, първо да кажа малко за книгата. Към Жоржета имам един въпрос. Въпросът ми всъщност ще кажа да се помисля. Какво падна от книгата? Всъщност, по какъв принцип трябваше да се реже? Не защото толкова страници са прекалено много, а какво точно отпадна. Иначе, анализът на професор Нечев беше великолепен. Тук бих добавил нещо, което такъв тип изследване, понеже аз съм се занимавал с романтизъм, с предромантизъм, с пострomантизъм, нямам. Не съм попадал изобщо, дори като някакви препратки към някъде. Иначе за езерото има писано, но не в такъв мащабен вариант. Това, което е най-ценно за мен е в книгата, освен, разбира се, тази история на езерото, митогенезиса на езерото 2500 години, много е интересно това, което тя по всяк начин го внушава, езерото като вертикална бездна в опозиция на морето като хоризонтална. Родите се ражда от морската пяна. Тя не се ражда от смъртта на езерото. Изследването е великолепно, обаче мене ме интересуват страниците, които липсват това изследване. Това е много Писал съм за книгата, така че няма да продължавам. Аз питам ли те колко стихотворения не си включил в твоята стихосбирка? Всички. Ако отговаря, бързо да всички. Така, много ти е сложен въпроса, защото... Ама то е резонен, Жоржи. Резонен е въпрос. Не, какъв е? Мен ме интересува. За мен беше важно. Ако става за роман да? или за стихосбирка, аз много лесно
доклада, всички слаби. Но тук е научен труд. По какъв начин една глава отпада или част от глава, защо точно там трябва? Не съм процедирала по този начин да режа глави, подглави, парчета от глава. Просто целият текст беше преструктуриран по такъв начин, че да се запази матрицата, цялата тази концептуална матрица. Обаче аз бях включила толкова много доказателства, защото ти спомена за това, че е работи на тая тема. Не е работи на тая тема, не знам кой е работил, може пък да не съм открила нещо. Има примерно за пейзажа, колкото си искате стотици изследвания, но те са от съвсем друг характер. Аз даже в работата си се опитвам да кажа, че езерото не е пейзаж. Всъщност то си има своя собствен генезис, собствен живот, като литературен образ. Това, че в някакви моменти действително той се оказва и пейзаж, в никакъв случай не изчерпва неговото литературно битие. Така че аз текста го преструктурирах, така че да запази своята си, както казах, концептуална матрица, друга дума в момента не ми идва. Не знам, да, да ви да други страници. Моля? Повече литературни анализи на текстове, освен това имах включени много от живописта. Много художници. Значи аз, например, много се изненадах, когато открих, че първото езеро, което е рисувано от Дюрер, например. Защото Дюрер винаги съм го свързала с съвсем други... Но всъщност се оказа, че първото рисувано езеро е негово. Докато интересното е, че преди Дюрер и изобщо в италианската живопис, например, това, което и Николай спомена, значи има някакви сини петна в картината, които в никакъв случай не могат да се идентифицират точно с езеро. Те осъществяват по-скоро тази колоритна перспектива на картината, която е търсена. Тук художниците ще кажат. Но въпросът е, че имаше много такива наблюдения върху изобразителното изкуство и, разбира се, литературата. При това всички езици, защото съм се опитала да вляза и в английския контекст, и в френския, и в немския, освен в славянските контексти. Така че щеше според мен доста да натежи този доказателствен материал. Остава материал за втора книга. Не, аз имам друг. Така че... Друга си. Към материал за втора книга. Други въпроси, изказвания? Хвалби, недоволства и други няма. Това между другото е хубаво, защото сме точно 68 минута. Още 2 минути и ще преминем граница на доброто възпитание за дължината. Така че добре сме. Благодаря ви много за присъствието, благодаря на авторките, благодаря на колегите. Заповядайте.